Казвам се Кристина Илиева, на 19 години от София. Завършила съм Националното училище за танцово изкуство и в момента уча танцов театър и работя в шоуто Ден си приятели като момичето котка. Обичам залеза и да пия ягодово мохито. Поддържам форма, като танцувам класически балет. Харесвам мъже с премерен поглед и красива усмивка. В себе си харесвам усмивката. Възбужда ме да ме цува от повърта. Един мъж може да ме впечатли, като ми подари диамантен пръстен. Участвам в шоуто, защото мога да се забавлявам. Yes, you are.